продължава. Колко съкращения се очакват, ако кризата стигне до 3 месеца и разбира се, дали бизнеса успя да постигне някаква договореност с държавата за спасителните мерки? Председателят на Асоциацията на индустриалния капитал Васил Велев включваме сега на живо. Здравейте, господин Велев. Здравейте. Виждам ви, ако се чуваме още по-добре. Тази спорна мярка 60/40. Оказа се, че така вие и КРИБ имате известни забележки към нея, повече обаче Асоциацията на индустриалния капитал. Обяснете, какво ви възмущава най-много в тази мярка и не се ли разбрахте всъщност вчера, че тя е една работеща, разширихте броя на фирмите, които могат да се ползват от нея и не би ли трябвало това да е достатъчно? Да, нека да започнем от там, че не само АЕКБ и КРИБ, а всички организации на работодателите, обединения в АОБР, имат официална позиция по въпроса и тя е, че в този вид е, мярката не е работеща. Всъщност от нея ще се възползват тези, които на практика нямат нужда от подкрепа. Тоест най-богатите. Не тези, които имат най-голяма нужда от подкрепа, за да запазят работните места на работниците. Другата заблуда е, че ние искаме повече пари. Не, ние не искаме повече пари. Нека това добре да се запомни и разбере, за да не тръгва разговора в грешна посока. Ние казваме как с тези пари може да се стигне до много повече хора, да се подкрепят много повече работни места и тя ефективно да работи. Искам да покажем графиката, която вие сте изработили всъщност и разпространихте. Това е равносметката без помощ от държавата и тази с помощ от държавата. Това, което вие твърдите, е, че след плащането на осигуровките, които трябва да бъдат поети и от работника, и от работодателя, в крайна сметка 77% плаща предприятието, а държавата 23%. Зрителите ни в момента виждат тези ваши изчисления. Какво означава това, че 77% по ваши изчисления, които могат да платят, могат да ги платят само най-богатите фирми ли? А тези, които няма дейност, всъщност не могат. Това означава, че за да даде държавата 23 лева, трябва предприятието, което му е забранено да работи и няма приходи, да даде още 77. Това е 100% от нетния доход на работника. За да бъде той получен, трябва неработещото предприятие, без приходи, което има да плаща данък сгради, такса, битови отпадъци, други постоянни разходи, които няма как да ги спре, например за охрана или по кредити. Добре, нали обаче разбирате, за малки и среден бизнес, където работят повече от 3/4 от българските работници и служители, от българските граждани, наети на работа, бюджетите се връзват месец за месец. Там няма такива резерви, които да позволят, особено пък за 2 или 3 месеца, да бъде приложена такава мярка. Тоест, вие казвате, че за този малък бизнес всъщност е по-добре да изпрати работниците на борсата, отколкото да търси тези 77% по ваше изчисление и да плаща заплатата за 3 месеца на този служител. Това казвам. Той няма откъде да ги вземе. Да. И когато отидат на борсата работниците, тогава държавата ще плати не 23%, добре. Какво а 60%. Предлагате? Тъй като вече мисля, че на всички стана ясна тази мярка, какво предлагате точно да се случи? Как и по предлагаме... какъв начин... И това не е предложение само на ЕКБ. Това е предложение на всички работодателски организации, а и на синдикалните организации. Спешен ремонт на закона. Той има поне две причини за спешен ремонт на закона. Това е едната, а другата е разпоредбата на член 6, която повелява, че може да не се плаща и за доставки и за нищо. Всеки на всеки го може да не плаща. Обяснете. Обяснете това. Означава ли това, че аз ако искам да отида така да си закупя някой хубав автомобил в момента, мога да не платя, например? Сещам се за автомобил, защото сградата има скъпи автомобили. Така означава и няма да дължите лихви, неустойки, санкции. Всичко това е записано в закона за извънредното положение. Не се прилагат последици от забава на плащане на задължения на частноправни субекти. Това значи едно предприятие изработва хранителни продукти, например, доставя ги на магазина. Магазина може да не му плати без всякакви последствия, без никакви последствия от това.
тогава как предприятието ще плати заплатите на работниците? Това да, няма ли да доведе до други... Това очевидно е допусната грешка, която трябва да бъде поправена. И това са две отделни причини за ремонт на този закон в спешен порядък. Така че даже и за месец март да върви схемата по този вид и да се ползват от нея не тези, които най-много имат нужда, бързо да се ремонтира, за да може да стигне наистина до тези, които биха съкратили работниците, ако няма такава действена подкрепа. Парите са много. Ние не искаме допълнителни пари. Искаме те да стигнат до тези, които имат нужда от тях. Има и друг дефект. Вижте, в момента едно предприятие, което работи на 100% хората в него, и друго предприятие, където е спряло и изобщо не работи, и едното и другото, работниците получават според този закон равен доход. Нещо повече, даже в едно и също предприятие, два отделни цеха, единия работи на 100%, другия е спрял, и едните и други работници получават 100%. Тези, които пътуват 2 часа за работа през блокадите, на отиване, 2 часа на връщане, поемат някакъв здравен риск и работят 8 часа, получават същото възнаграждение, както тези, които изобщо не работят. Това е според закона. Никъде не се прави така. Подкрепата на отсъстващия доход поради неработа е частичен винаги. Той е много по-голям за ниските доходи, близки до минималната заплата, и намалява тази подкрепа с ръста на доходите. Т.е. със същите пари могат да бъдат подкрепени много повече хора, много повече компании да запазят работниците си и когато отмине това чудо, да се върнат по-бързо на пазара и да вкарват в бюджета данъци и осигуровки. Добре, от това, което ми казвате, разбирам, че допускате март месец да е само по тази разпоредба, но предлагате от април, ако има някаква грешка, тя да бъде изчистена, особено в тази част, в вижте, която не си дължен да си плаща за доставките, нали, което дори и на нас не звучи нелогично. Ние сме реалисти. Няма нагласа в понеделник парламента да поправи закона, а има нагласа правителството да одобри това постановление. Искам веднага да кажа, че ние работихме много добре и всички наши предложения са приети за поправка в постановлението. Но то не може да заобиколи закона. Закона има неотстраним дефект. И т.е. това постановление е най-доброто, което може да се направи при този закон. Но то ще има ефект 10%, а ние търсим 100% ефект. Добре. И реално това, което може да се направи, след като кабинета иска бързо да го приеме, за да стартира, след като стартира, това да важи за първия месец, веднага след това да се направи ремонт на закона по две независещи една от друга причини. Може да има и трета, за която ние не знаем. И да се коригира така, че да стигнат средствата до тези, които имат нужда от тях. Разбрах предложението ви. И това ще са много повече със същия ресурс. Обещавам да попитаме и финансовия министър, към който има стотици въпроси наистина от хора, които ни гледат, но ще зададем и вашите, за да разберем всъщност какво се случва. По ваше мнение, може би тази поправка трябва да се случи от следващия месец. Нали така? Не, тя трябва да се прави веднага, за да се направи веднага, за да се случи от следващия. Добре. Защото не е изключено и през май месец да се наложи да действа. Добре, благодаря ви много. Което чуваме. Васил Валев на живо от асоциацията. След минути продължаваме по тази